Enterprise е моя живот. В смисъл това не е, да кажем, бизнес среда или ангажимент, който аз приемам като в различна посока от това, което е при колегите. Не само защото съм издателя и имам, между другото, до себе си вече и бизнес партньор, Любо Атанасов, гледайки го. Любо, благодаря ти, че се присъедини като мой партньор в Enterprise. За мен е, ти го каза, не само моят живот, не само мисия и някаква цел, а среда, в която аз през годините срещнах изключително ценни бизнес партньори, но и много приятели. Научих много, извървявайки житейския си професионален път, и приемам, че Enterprise е единствената българска медия, която следва ни различни ценности, има едно различно ДНК. Това го казвам ежедневно на колегите си. И докато ние не бягаме от тези ценности, от това ДНК, ние ще продължаваме да бъдем една различна българска медия, даваща не просто различната гледна точка на бизнеса, а даваща на бизнеса възможност за бизнес партньорства и за изграждане на една бизнес среда. Здравейте и добре дошли в поредния епизод на подкаста Бизнес Лупа България. Аз съм Мариан Николов, отговорен редактор на Инвестинг България и водещ на подкаста. И днес ще си говорим за ролята на медиите като партньор на бизнеса, за бъдещето на корпоративната социална отговорност и за това как по-точно се променя поведението на потребителите в дигиталната среда. Ще обсъдим и също как маркетингът, доверието и ангажираността се изграждат в един свят, в който прозрачността вече не е опция, а очакване. Наш гост по този повод е Надя Гогова, която е издател и управляващ партньор на списание Enterprise, лидер в организирането на бизнес събития и активен участник в развитието на медийната и дигиталната екосистема в България. Добре дошла, Надя. Благодаря, че си с нас. Добре заварила. Благодаря за поканата и се радвам, че съм част от този подкаст. В разговора ни преди да започнем спомена, че от 18 години списание Enterprise е активен участник на медийния пазар. Тоест, вие сте преминали през една транзиция и трансформация към дигиталната среда. Можеш ли да ни разкажеш повече как се дигитализира медийната среда, за да може нашата аудитория, която следи постоянно нови тенденции в медиите, да го има предвид? Много хубаво го каза. Трансформация, която последното десетилетие по-скоро, нека да кажем, една сериозна трансформация, която няма да изненадаме аудиторията. Дигиталната среда взима всякакво преимущество. И това, което бих казала, са едни три категории, които аз мога да определя като тази трансформация на медийното пространство. Това са бизнес модели, преразпределение на пазара и технически възможности. Това прави една много сериозна конкурентна среда в този медиен пазар. И ако мога така да се изразя, както обичам да казвам, останахме тези играчи на пазара, които успяхме да се трансформираме и адаптираме към случващото се и непрекъснатите тенденции, които ни заливат в дигитална среда. Тоест, ако ние не отговаряме на тези трансформации, на тази адаптация, всъщност би довело до това да не бъдем конкуренти. От твои наблюдения, кои са компонентите, които най-много се отличават от тази дигитализация? Дали е работата на социалните мрежи, популяризирането на медиите през тях, това да вдъхновяваш хората през социалните мрежи, тъй като много хора използват социалните мрежи, активно се информират от тях включително, или използването на AI също, така внедряването му, естествено не за да краде интелектуалния труд и да го измества, за да може да помага. Кои са най-важните компоненти за една дигитализация? Това, което ти изброи, един микс, но ще кажа какво е в епицентъра и предполагам, че няма да изненадам и вашата аудитория от този подкаст. Този микс, всичко в епицентъра е съдържанието. В смисъл това виждаме ние като обратна връзка от нашите читатели,
като изискване. Като аудитория това виждаме и по време на нашите мероприятия, които правим, било то семинар, конференция или някакво обучение. Всичко в епицентъра е съдържанието и тази конкурентна среда. Повечето медии печелим и през социални мрежи. Дори формати като този подкаст, нестандартни формати, за които се използва и AI в случая. Видеосъдържанието е нещо, което не превзема просто то отдавна, е превзело и ще има още по-високи проценти според мен. Нещо, на което залагат повечето колеги. Ние самите също работим много в тази посока, защото възприятието за видеосъдържание като проценти и гледаемост, изобщо търсения, е нещо, което самата аудитория подсказва, че това ни прави по-конкурентни. И нека малко по-конкретно за списание Enterprise да поговорим, тъй като вие освен с конкретно медийно съдържание, се занимавате и с, ти самата спомена, организация на събития, обучения, търсите стратегически диалог. Как всъщност през годините точно това списание се утвърди като един толкова умел комуникатор? Аз ще започна с това една кратка предистория. Enterprise, стартирайки преди 18 години, ти го каза, тръгна като единствената българска медия, насочена пряко и единствено към малък и среден бизнес. Много фокусирано, много целенасочено, много нишово към съдържание и инициативи под формата на събития. Смело мога да кажа, че нашата гордост това е, че ние бяхме едни от първите, които започнахме да правим 2010 година събития за малък и среден бизнес. И то нишови събития, таргетирани към конкретни сектори и индустрии. Което беше, смея да твърдя, едно от предимствата, като си говорим за конкурентна среда и за това как следим тенденциите и как да бъдем не само конкурентни, но и с една крачка пред конкуренцията. То понякога, освен да следиш тенденциите, трябва и ти самия да ги създаваш. Това те прави още по-специален на пазара. Точно така, смея да твърдя, че това също в конкурентната среда, която е доста ожесточена, смея да твърдя, че когато нямаш зад гърба си микс от, си само печатно или онлайн издание, нямаш зад гърба си, примерно, радио, телевизия или други комуникационни микси, които да предлагаш всъщност на бизнеса, това, което ти каза, е изключително ценно. Нови проекти. Ние всъщност през годините на това сме залагали да правим различни проекти, които ги обвързваме всъщност с самото издание. Няма как ще кажа, че печатните издания още преди няколко години вече загубиха тази аудитория, която имаха и като процент читаемост. Остана качеството на това, когато пипнеш хартията. Ето и ние с теб сега имаме пред себе си все още нещо, което е ценно, но истината е, че достигаме до нашите читатели по-бързо онлайн, така че ние се адаптираме. В този ред на мисли, задавайки ми този въпрос, Enterprise, претърпявайки няколко трансформации, защото това да можем да се трансформираме изцяло повече към онлайн. Тоест, ние имаме проекти от към печатно издание 2 или 3 пъти в годината, които ги обвързваме всъщност с наши инициативи, събития или обучения тематично. Всъщност, другата трансформация е страхотно много вложения в инфраструктура, което изисква адски много труд, усилия и ресурси. И това да привлечем повече хора и в екипа си, които да могат да предлагат и нови проекти и да могат заедно с нас да работят по надграждането на проектите, които сме имали към настоящия момент. Тоест, трансформацията на Enterprise е била в няколко посоки. Едната от печатно към диджитал инфраструктура, която ти казах, разширяването на екипа с хора млади, много държа да подчертая, които имат желание заедно да вървим в посока това, което дигиталната среда иска да променя на медийния конкурентен пазар, заедно да бъдем в тези тенденции, в това течение. Какви сте наблюденията спрямо точно тези млади хора, тъй като последния епизод на подкаста с Андрей Илиев от Лидерската академия говорихме относно техния доклад, който показва, че Gen Z-та имат огромно желание за работа, но конкретно в медийната сфера как ти се струва, защото аз включително и като студент, виждам колеги от университета, мотивирани, нахъсани, желаещи да прогресират и вървим заедно с тях. Но какви са твоите наблюдения като все пак издател на медиа? Това, с което няма как да не се похваля, че наистина младите имат желание да работят в дигиталните среди. Не мога да кажа какъв е процента на интереса всъщност на медийни,
но дигиталният маркетинг е нещо, което привлича много младите в тези среди. Сега ще кажа нещо, което е наболяла тема и няма да изненадам и вашите слушатели на подкаста. Има млади хора, които предпочитат да не работят това, което са завършили, за жалост, заради един много важен аспект и това е финансите. Тоест те имат очаквания да работят нещо, което да носи повече доходи за тях, но не им доставя удоволствие. За съжаление, това е една много кофти тенденция, ако така мога да се изразя. Но за нас, за Enterprise, сме щастливи да кажем, че хората, с които се обграждаме, независимо на какъв, дали ще е проектен принцип, извинявам се, дали ще бъде, така да го кажем, постоянно в проектите, които биваме, тези хора, които се обграждаме, са хора, които наистина харесват това, което правят и припознават Enterprise като медията, в която заедно можем да развиваме и това, което искат те да донаучат и да се развиват, и това, което можем изцяло заедно, като изцяло нови проекти да развиваме. Така че при тях мога да кажа, че хората, с които ми се отгради да работим, не на първо място е финансовата част, което рядко се среща. Което със сигурност рядко се среща, но и изгражда една дългосрочна концепция на медията за напред, как да продължава, и точно младите поколения, които активно присъстват, виждат какво се случва в различните не само медийни платформи, защото според мен медиите не единствено трябва да се капсулират около това какво се случва с конкурентите, но и с останалите сфери, за да могат да адаптират неща оттам също. Но нека да поговорим и за корпоративната социална отговорност. Предстои едно събитие, за което ще те помоля да разкажеш повече на 25 май. 28, да, извинявай. Емоционално 28, се вълнуваме с тези дати. Така е. Много събития наистина се организират, което е за добро, но конкретно събитието, организирано от списание Enterprise, да разкажеш повече, на което Invest in България също ще бъде медиа. Това исках да кажа, че искам да благодаря и тук от сцената на този подкаст. Благодаря за това, че приехте поканата да бъдем партньори в този аспект. За мен това е изключително ценно, когато с колегите медии намираме тази среда, не само медийна среда, но просто една общност, в която ни обединява от общи интереси с това, какво можем да си помагаме заедно. Било то за конкретен проект, както е CSR конференцията, или проекти, които можем, пак казвам, да надграждаме заедно с знания и умения, защо да не си помагаме изобщо от към цяло партньорство, от към бизнес. Ежегодната ни конференция за корпоративна социална отговорност е една така моя любима тема и любим проект. Признавам си, всеки един в екипа, работейки по различните проекти, си имаме такива любими. В крайна сметка, темата за корпоративна социална отговорност промени и моите представи. Един много специален човек, за мен доцент доктор Марина Стефанова, с която заедно организираме тази конференция, вече 9-та поредна година. Тази година фокуса, предполагам, че това също ще интересува. През годините корпоративна социална отговорност се променяше много. Тя вече не е, ако така мога да се изразя, един екзотичен прерогатив на големите бизнеси, ами това е условие за постигане на устойчивост, отличимост и развитие на компаниите. Фокусът ни тази година е региони в преход, защото корпоративна социална отговорност не е само насочена към бизнеса, ами към нас като общество. Така че неимоверно и общини, администрация, структури като цяло, административни, те са част от тази екосистема и тази корпоративна социална отговорност. Така че тематично сме отделили няколко панела, в които ще коментираме различни теми, включително това как да бъдем по-устойчиви като общество, как примерно да работим по линия на политиките за въглеродна неутралност в един град, как общините партнират с бизнеса и с нас като граждани. Така че много интересни теми наистина сме заложили в конференция. Мисля, че още с споменаването на името на доцент Марина Стефанова достатъчно внимание привлече, тъй като тя си е светило в устойчивата сфера и с огромен опит, включително тя гостувала при нас. И повече искам да ни споделиш за тези региони в преход, тъй като те са изключително любопитен акцент, който т.е. не знам всъщност дали акцент, дали хората и обществото ни твърде много се интересува от други
проблеми, които са злободневни включително, но регионите в преход са много важни, защото това, поне по мое разбиране, е да живеем в един по-чист, в по-зелен град, в паркова среда, в която да си разхождаме и деца, да се разхождаме с приятели, да спортуваме. Абсолютно. Къде по-точно искате да наблегнете в тази част? Аз съм си позволила, ние сме се подготвили, защото има много неща, които да кажем, но ще наблегна на част от акцентите. Като споменаваме региони в преход, тук си говорим за управление на прехода към въглеродно неутрален град, споменах. Интегриран план за енергетика и климат. Климатичните промени са изключително важна тема, за която трябва не само да се говори, ами да се вкарат в действие доста неща, които са заложени. Много се спекулира по тази тема, Точно така че е хубаво всякакви спекулации да останат. Абсолютно. Ще засегнем тези тематики и смятам, че дебата, който ще проведем в абсолютно положителен аспект, дори да има някъде изблъсък на, как да кажа, интереси и различни мнения, в това се раждат идеи и проекти, които могат да бъдат задвижени. Промените в начина на живот на нас, гражданите и работещите в компании, за да се намалят значително въглеродните емисии и отпечатък, също е много важна тема. Нещо, което ще засегнем, не знам доколко дали в други подкасти сте коментирали всъщност като тематика. Всъщност има конкретни политики, които ще се коментират и каква е позицията всъщност, да кажем, на конкретни общини, които са одобрени, между другото, по програмата за региони в преход. Това са общини като Стара Загора, в случая ще ни гостува община Благоевград и Столична община. Между другото, което в смисъл все пак столицата ни е един от най-ярките примери в тази посока, която можем да си говорим. Социален фонд за подпомагане на прехода към климатични промени. Нещо, което и на мен ще ми е любопитно да чуя, не съм запозната в детайли. Докъде сме стигнали в развитието на този фонд на национално ниво. Ползвам си още тук жокери, какво може да се направи, да се включи в процеса, какви са стъпките за адаптация към тези климатични промени. Последния КОП-29, изцяло фокусиран върху климатични финанси. Каква е позицията ни, какви са преговорите, какво още можем да очакваме. Това са теми, които ще се дискутират на конференцията. Просто загатнах част от акцентите. Все пак да споменем отново 28 май. Сцената на Централни хали. Не случайно сме избрали една по-различна среда и по-различна обстановка, тъй като там има какво да разкаже и нашия домакин от към това какво прави по линия на всички тези неща, за които си говорим. Устойчиво развитие, как помага за да намалят своя въглероден отпечатък, какво прави по линия на климатичните промени, изграждайки своите бизнеси, в случая те са техни физически обекти, нали, като ритейл компания. Така че има много какво да си говорим. Тоест бизнеса, обществото, административните структури ще съберем на едно място на тази. И идеята е, че ще е здравословна дискусия, така че действително каня всеки, защото ние на национално ниво виждаме за какви престрелки става въпрос, откровени, говори се на един по-различен език, който е агресивен, но в този случай се очертава една много ползотворна дискусия, много ползотворен разговор, ползотворен дебат, който да постави основите върху устойчивото развитие. Много хубаво го каза, ние сме избрали панели само с дискусионен формат. Тоест, тук няма да има презентационен елемент, в който ние просто казваме на бизнеса, обществото и да кажем държавните структури под нас някаква конкретна информация. В случай не искам да дебатираме и да стигнем до това какво можем да променим на база това, което е до момента, какво ни очаква, какво може бизнеса да помогне, как може да партнира наистина с общински и административни структури, защото в крайна сметка накрая си говорим, ние сме част от това общество. Дали сме представители на бизнеса, дали на административни структури, всички сме граждани на тази държава и всъщност реално ние трябва да се борим, ние като общество да сме по-устойчиви и всъщност какво ние можем да направим с личния си пример. Между другото, това е нещо, което изключително много винаги ми харесва, че Марина започва и приключва, когато участваме в различни инициативи. Дали ние сме организирали, дали тя съответно е партньор. Това е нещо, което изключително много винаги ми е право впечатление, че тя каза преди всичко ние, нашия личния пример.
Много е важно тук да няма аз, да има ние и точно хората да не са тези, които не са съгласни с дадена политика, да се аргументират защо, да бъдат чути, да бъдат изслушани, вместо веднага да ги посипваме с Не петър. знам, не сме си подготвили, не сме си говорили с теб, но ето ние участвахме заедно медийно, Точно така. знаеш, няколко колеги, което показва един добър пример как можем и в такова нещо да се обединим. Наскоро в състезанието, което Първата участваме, олимпиада по първата устойчивост. олимпиада, точно по устойчивост. И ти видя колко бързо се напаснахме. В първия етап не се усетихме какво точно да направим така, че да бъдем зелени, по-устойчиви, да работим повече в тази посока, но на втория етап се стиковахме за много кратко време и мисля, че резултатите, които постигнахме, са аудиторията, предполагам, че е любопитно, но няма как да разкажем повече детайли, но за мен факта, че се обединихме като отбор, медии и че като граждани, като човеци преди всичко, ние намерихме подход един към друг, за да покажем и дори в едно състезание, което няма нещо, което да ни води до това, дали е материално или по някакъв начин кой се е класирал някъде, по-скоро нас ни водеше това, да направим това да бъдем по-устойчиви. Точно Като и крайна цел. ангажираност, показахме, че сме една гилдия, все пак отбора, срещу който се изправихме, бяха експерти в устойчивото все развитие. Пак асоциация по устойчиво, така, специалистите по устойчивост. И още повече това ми хареса, че ние успяхме дори да влезем в посока на това твоята лична цел и моята, която беше поставена, или на колегите, които участваха, да си помогнем дори и там. Личната цел да стане обща. Точно така. Тоест, ние гонехме накрая, всъщност на отбора, нали, крайната цел. Това е нещо, което... Тоест, аз това го преднася всъщност и в това, което трябва да случим. Бизнес, общество, административни структури. Не случайно дах примера с това състезание. Чудесно. Последно призовавам хората да присъстват на това събитие и понеже си говорим за корпоративна социална отговорност, тя в последните години започва все повече да излиза от периферията, да се превръща в приоритет, което е чудесно. На какво се дължи според теб? Освен на подобни събития, които се организират, активни диалози, какво друго може да посочим? Едно е, че компаниите вече припознават корпоративна социална отговорност или както вече то прерасна в устойчиво развитие, го припознават вече като мисия и не просто стратегия, а мисия и цел на компанията, като това да бъде едно малко мини общество, което показва добрия пример. Така че аз го отдавам на това, че компаниите в последните няколко години осъзнаха необходимостта от това да бъдем не просто по-устойчиви, а наистина да бъдем, пак как да кажа, по-зелени, да бъдем по-малко използващи определени неща, които замърсяват въздуха, да дадем личния пример на нашите служители с това как могат да възпитат и това в техните деца, да можем да помагаме на инициативи, които съответно, пак казвам, ако щеш и в посока, помагат на хора в неравностойно положение. Тема, която не засегнахме, но е изключително важна. Ние работим с Националната асоциация на социално отговорните работодатели и Алианса. Там изключително темата за хора с увреждане е нещо, което е изключително важно и го повдигам тук. Да дадем възможност и на хората в неравностойно положение. Те могат да бъдат дори по-добри експерти и специалисти, ако им дадем възможност да се развиват в тези компании. Така че мога да ти кажа, че компаниите все повече осъзнаха и тази нужда, тъй като преди имаше определени и законови пречки, които, да кажем, компаниите ги притесняваше. Така че се изключително много се радвам, че и в тази посока много се работи. Тоест, осъзнаването, пътя, процеса, който компаниите изминават през последните години за устойчиво развитие, търпи много сериозни положителни промени, според мен. Ако преди 5-6 години говорехме за корпоративна социална отговорност, съжалявам, Марина ще се усмихне, че дам този пример за някой, който за това, че е засадил в някаква градинка нещо и за него това е корпоративна социална отговорност, или сме изградили просто детска площадка, то не е малко, но това не е в цялостната картина на корпоративна социална отговорност. Нали. С цялото ми уважение към всички, които правят, нали, обществено значими каузи, социално значими каузи. Устойчивото развитие и корпоративна социална отговорност отвъд това просто е за мен много по-голяма картина. Отново си говорим за много по-дългосрочни политики, дейности. Това да построиш парк, детска градина или каквото и да е една стъпка, която наистина подобрява и инфраструктурно и устойчиво нашето общество, но
самата ти каза, не е достатъчно. Не смятам, че в това трябва да затваряме темата, че това е корпоративна социална отговорност. Тя вече е отвъд тези предели много давно. Аз винаги поканвам гостите си да споделят техни наблюдения, ако имат от западните държави, в случай, че са пътували, виждали са някакви по-интересни неща, които привличат окото, свързани с устойчивост. Тук много говорим за парковата среда, за инфраструктурни проекти. Какви са твоите наблюдения? Аз мога ли да си позволя тук по-скоро да дам един, не знам, може да не е толкова атрактивен пример, нещо, от което от пътуването си в личен план, не е корпоративен. Бях впечатлена в една малка държава като Малта. Първо, че бях приятно изненадана, бях чувала. В столицата Валета или? Да. И на двете места, и в столицата, и около самата столица. Нещо много елементарно, което според мен тук може да бъде приложено и в България. Защото няма толкова някакви административни, според мен, и не знам какви структурни пречки. Разхождайки се по тези малки прекрасни улички, видях нещо, което е много елементарно по линия на битови отпадъци. Защото такса битови отпадъци, депозитна система, те са част от тази много голяма картина на устойчиво развитие и ESG като цяло. Всъщност разделното събиране на отпадъци го има и при нас. Но говоря битово какво видях. Има конкретни 2 дни, в които различните битови отпадъци, обозначени в различни цветови гами, да кажем във вторник, в розови, измислям си в момента пример, в розови чували се изхвърля определен битов отпадък. В четвъртък, в друг цвят се изхвърля друг битов отпадък. Съответния ден от седмицата. Точно така. И реално погледнато това помага изключително много, според мен, цялостно за разпределянето на битовите отпадъци на страната. Тоест, да кажем, стъкла, пластмаса и други. Ти си ги разделил преди да отидеш в мястото, където е. Т.е. те ги събират вече индивидуално пред всяка кооперация или всеки жилищен дом, който има, било то къща или по друга форма. Хората предварително имат това самосъзнание, че те улесняват по този процес. Ти знаеш тези 2 дни и си разделяш, дори пак казвам, цветове бяха отделени. Аз бях впечатлена. Нещо, което се прилага отдавна. То дори да не се тръгва от това от понеделник до неделя, делник, уикенд. Принципно, с това просто, да се започне, просто за да могат но хората да... вече имат това самосъзнание, включително мога да ви говоря още нещо, което ме впечатли. Реално, знаете, отпадните води, също нещо, което е много важно. Екскурзовода, това, което ни разказа, и за компостирането на определени отпадъци, как са намерили абсолютно страхотна технология, която дори я вкарват, за това, за което си говорим и някой път и кръговата икономика, както от определен отпадък може да влезе като производство за друг продукт. Там включително тези, пак казвам, битови води и компостирането на определени отпадъци ги влагат в нещо, което могат да произведат като продукт, което бях силно впечатлен. И то говорим за държава като Малта, която се води държава джудже. Много хора наричат държава джудже, но същевременно Малта, икономиката на Малта е силна. Не можем да кажем, че Малта всъщност има една икономика, която да се бори, да изнемогва и така нататък. И точно трябва да уверим и зрителите и нашите слушатели, че устойчивите политики всъщност променят и трансформират и икономиката в много по-добър път. Абсолютно, затова дадох този пример, че това идва от самите граждани, от самото общество. Това вече им е създадено, ти го каза, устойчива политика се гради от цялото общество, което води до всъщност това е една икономика да се развива още по-добре. И връщайки се към точно тази корпоративна социална отговорност, как бизнесът се ориентира сред новите изисквания, актуалните изисквания за отчетност, прозрачност и ефективност на този тип политики? Бях сигурна, че ще ми задеш този въпрос. Имаме така и отложена директива, знаеш. Ние подготвяме, между другото, ще си позволя да го кажа, на 18 юни подготвяме и такова специализирано обучение в тази посока. Какво следва от тук насетне? Директивата е отложена, но компаниите все пак подлежат на тази ESG отчетност. Така че на 18 май избрахме град Шумен,
като изключително сериозна локация с доста производствени компании. Знаеш, че по-големите компании, особено производствените, са и с доста повече рестриктивни изисквания от към ESG отчетност. Така че, може би, вашите слушатели на подкаста биха разбрали повече от това, което ще направим като тематично обучение. Има много промени, но и компаниите абсолютно смея да твърдя, че са подготвени в немалък процент какво трябва, докато бъде в действие вече тази отложена директива. Така че смея да твърдя, че средния и по-големия бизнес доста отдавна, не само да кажем, защото има и български международни компании, доста отдавна следват тези сериозни изисквания за ESG отчетност и бяха подготвени доста сериозно. Но винаги има какво ново да се въведе, но пак казвам, в тези инициативи ще се постараем да помогнем на бизнеса и в тази посока. Какво предстои? Много е важно, че Европейската комисия очевидно полага усилия, очевидно има огромен принос за това държавите членки, включително и България, да може да се придвижи към този устойчив път и да го изграждат заедно. Но малко ми се иска да поговорим за електронната търговия. Като ние в Invest in България публикувахме едно ваше проучване на списание Enterprise за електронната търговия, онлайн поведението на потребителите. Да, то беше съвместна работа с онлайн потребителите в България. То беше съвместно с социологическа агенция. Ще разкажеш повече, но какво показва това ново проучване? Какви са промените, които се случват в онлайн потреблението? Защото ние, когато си говорим за медиа, автоматично трябва да си говорим и за маркетинг, и включително и за електронна търговия, защото дори медии, които предлагат абонамент, това отново се извършва някакъв вид електронна търговия между потребител. Абсолютно. Ще те върна една крачка пак назад пред история. Всъщност, ежегодната ни конференция за електронна търговия тази година е 10-то юбилейно издание, отново в началото на октомври по традиция. Обратната връзка, която през годините събирахме, какво липсва? Това е едно от нещата, които отличава Enterprise, че след всяко събитие, знае, че и колегите може би го правят, но при нас е задължителен елемент като характер ние да съберем обратна връзка не просто на живо от хората, а дори и след събитието успяваме да имаме допълнителна комуникация с бизнесите, присъствали на даденото събитие, за да разберем тяхната нужда и необходимост от това, което да поднесем на следващото издание на дадената конференция, събитие или обучение. И всъщност това, което през годините ние видяхме, че на сектор електронна търговия, развивайки се с много бърз и динамичен растеж, и липсва достатъчно данни на пазара. И то данни от поведението именно на потребителите. Нас, тези, които ние пазаруваме в крайна сметка. И всъщност не знам дали мога да спомена, ти го каза, няма как, той ние медийно с нашите партньори, социологическа и ресърч агенция MarketLinks, всъщност така обединявайки тази обратна връзка, достигнахме до необходимостта да създадем този нов продукт и го нарекохме Пулсът на онлайн потреблението в България, така че тази година е второто издание, за което използвам тук случая да благодаря наистина, че ни подкрепихте отново медийно, защото да достигаме до максимално много аудитория е важно, за да видим и да осъзнаем необходимостта каква друга дейта трябва да поднасяме всъщност на този сектор, за да продължат да се развиват като една общност и те. То не помагате само на себе си, точно ти го каза, на целия сектор, който е извън медиа. Много хора се занимават с електронна търговия. Хубаво е да имат и съответната информираност, когато извършват такъв тип търговия. Категорично, дори ние медиите ти го каза, нещо с което също много се гордеем. Част от трансформацията, по-рано днес, извинявай и аз от вълнение, по-рано днес, започвайки разговора за този подкаст, и казах, че ние минахме през няколко етапа на тази трансформация. И това да подобрим максимално нашата инфраструктура, едно от нещата, които направихме и ни отличава. Не знам, колегите и вие също, поне до този момент не зная, имаме собствена тикет система. Това си един малък онлайн магазин, през който минават всички инициативи. Било то събитие, обучение или каквито проекти имаме. То си е абсолютно онлайн магазин, така че и ние достигнахме до тази необходимост, че това всъщност повлия много положително на нашите партньори и бизнес контрагенти, с които работим. Улеснихме изключително много процеса.
нали, за това да имат различни възможности за закупуване, за заплащане, каквито искаш там дигитални възможности, които ги улеснява и скъсява пътя до покупката на какъвто и да било продукт, който ние предлагаме, пак казвам. Чудесна инициатива. Така че това е нещо, върху което работихме последните 2 години изключително много и се гордеем с тази наша собствена тикет система. Сега, по линия на онлайн проучването, предполагам, че това са много важни аспекти. Това, което забелязваме, ние го анонсирахме на самата пресконференция, но накратко да кажем и за вашите слушатели и съответно тези, които са почитатели на подкаста. Надявам се да допренесем те да станат и повече. След днешното участие, всъщност тенденцията за онлайн пазаруване в България показва едно утвърждаване на електронна търговия. Не е изненадващо, но това, което ще кажа 24-та спрямо 23-та, ако погледнем, защото ние имаме 2 издания, гледайки тези 2 паралелни години, виждаме, аз си подсказвам тук, около 7%, ако можем да го наречем свиване на тази потребителска маса на онлайн пазаруващите, но то се дължи на няколко фактора. Не е, че хората са пазарували по-малко. Знам веднага какъв би бил въпроса. А имаме това свиване по-скоро не е съществено намаляване на оборота, както казах, а е по-скоро да кажем, ние може да сме пазарували по-малко, но на по-висока себестойност. Което пак чисто като намаляване на обороти изобщо не повлиява. Но тук пак са изравнени. Да, тук имаме едно много важно и съществено нещо, което трябва да спомена. Това е една, така да го кажем, временна предпазливост, дългосрочна посока на разширяване на доверието на потребителите в тази онлайн среда. Нещо, което категорично не важи за Gen Z и милениалите. В смисъл това категорично. Те си имат висока, така да го кажем, дигитална активност и склонност да пазаруват. Ето каза нещо много ключово. Това, което се наблюдава в това проучване е всъщност повишаване на културата на пазаруващите в дигитална среда. Какво визираме под култура? Дали визираме финансова грамотност? Дали... Това е един аспект. Другия аспект е на доклада, който показва, е всъщност да кажа първо, че това е национално представително проучване. Виждам си тук подсказките. 1035 са такива пълнолетни респонденти и е по смесена методика. 80% лично интервю асистирано от таблет и 20% интервюта в онлайн панела на MarketLinks. Сега, това, за което си говорим с теб, е всъщност едното – финансова грамотност. Имаме изключително много интересни данни по линия на това как хората са повишили вече и доверието си, да кажем преди по-голям процент беше и сега все още държи това да е наложен платеж, но с конкретна цифра бих ти казала, че около 17% е повишено доверието вече да плащаме с карта предварително. В смисъл избора на това, което е много важно за всички платежни платформи, инструменти, т.е. хората вече имат повишена грамотност и в тази посока и доверие. Другото нещо, което е социалните мрежи. Да. Е страхотен параметър, който повлиява всъщност на тази, да го кажем, култура на пазаруване повече в дигитална среда. Една от темите, която няма да изненадаме, всъщност и това, че в TikTok и Instagram инфлуенсърите допринасят също със своето присъствие. Това да видиш определени ревюта. Рекламират брандове точно така, постоянно. но и това да можеш да кажем, да видиш, ще дам конкретен пример, как, например, едни слънчеви очила биха седяли на твоята форма на лице и като цяло изобщо очакваните, да кажем, към този продукт предварително. Има и доста дигитални инструменти и иновации в тази посока и доверието на хората, примерно, че директно ще закупят този продукт, когато са видяли принципно конкретното ревю или са могли да пробват продукта дигитално по някакъв начин. Друго, което считам, че е много съществено е, че самите компании сякаш повече, които упражняват електронна търговия, се вслушват в ревютата на тяхната аудитория. Тоест, когато нещо има дали по самия сайт, тъй като в сайта има си закон, какво трябва да бъде посочено, какво трябва да бъде упоменато, регулациите са сериозни, но бизнесът се съобразява с отзивите и обратната връзка на хората. Поне това е моето наблюдение, защото и аз все пак
Занимавал съм се с физическа търговия, не с електронна, но имам приятели и познати, които се занимават с електронна търговия и те това забелязват, че когато удовлетвориш молбата или препоръката на клиента, то той го чувства като и то си е всъщност лично внимание и грижа към него и отново може да се довери. Връщам те на това, което каза в самото начало от проучването, че онлайн търговията се е свила, но се е свила по такъв, електронната търговия, но се е свила по такъв начин, че всъщност не е ли обвързано, не върви ли заедно, че се е свила, защото хората имат много по-висока култура при пазаруване. Това е един аспект и другия, колкото и така неприятно да трябва да засегнем темата, нашата политическа нестабилност. Колкото и да не искаме да подхващаме тази тема и темата, която последните няколко месеца се шуми, навлизането в еврозоната. Това също по някакъв начин проучването показва, че е повлияло на хората, че си имат, да кажем, приоритети и все още запазват тенденцията, че предпочита да пазарува в физическия магазин. Кампанията, само да кажем, че и за еврозоната и точно за тази политическа нестабилност, предвид политическата нестабилност, антикампанията е огромна. И нека да споменем все пак и твоето виждане, защото смятам, че хора като нас, редактори, издатели и прочие, е хубаво да имат лична позиция и да я споделят. Какво е твоето наблюдение за предстоящото членство на България в еврозоната? Всъщност очакваме един конвергентен доклад, който да излезе скоро. Освен доклада, ще кажа, че липсата на достатъчно информираност в нашето общество смятам, че е основна предпоставка за това, което се случва последните няколко месеца и за това да имаме отново разделение на обществото. За жалост, това е факт. Липсата на достатъчно информираност. Другото нещо, което е да, ние сме медии. По дефолт, ако така тази хубава българска дума, по подразбиране, медиите са виновни за изобщо каквото носим отговорност. Така, носим отговорност, но дезинформацията, фалшивите новини е една тема, която също много се е обсъждало в пространството. Смея да твърдя, че трябва да се повиши и повече грамотността на нашето общество да различават една новина от друга новина. Да различават източника на определена информация от друг източник на определена информация. Така че това е много сериозна предпоставка, нали, това, че някой е видял в социалните мрежи, това, че е видял някъде си в дигитална среда нещо, това да много сериозно, нали, нашето общество, че трябва, пак казвам, да проверява доколко това е достоверна информация. И липсата на такава. Комуникационна кампания, информационна... За мен това е основната предпоставка за пореден път нашето общество да бъде разделено. Ами то се страхува. То със сигурност се страхува. Това е също много сериозна предпоставка. Страхува се и когато се страхува, това позволява на подобни дезинформатори, пропагандатори да се възползват, защото те се хранят от страховете на хората. За съжаление има много такива, които вече сме медии, защото сме създали някакво съдържание и вече сме инфлуенсъри, защото имаме някакви гледания. Това също се преекспонира изключително много. Пак казвам, повлияването, основно чрез социални мрежи на нашето общество, влияе в много сериозен такъв негативен аспект. За жалост и много хора твърдят, че когато една медия е кандидатствала по една определена програма, дори и да е към чуждестранна неправителствена организация, веднага можем да кажем, че в това няма нищо лошо. Тоест тази държава няма да определя медийната политика на тази медия. Първото, което е самата медия си е кандидатствала и то повечето пари от неправителствени организации не идват тук така. Там е огромна битка и огромна конкуренция между медии. Абсолютно подкрепям това, което казваш. Включително аз ще застана за това, че списание Enterprise също е работило много с административни структури, държавни структури, европейски проекти. Така че в крайна сметка там, където ние имаме нашето ноу-хау и това, което ни... Тоест имаш издателска и печатна дейност, организация на събития, ние в това сме добри. И ние кандидатстваме там, с където можем да бъдем полезни на дадената структура, примерно, или организация, било то неправителствена. Работила съм в неправителствена организация, с неправителствена организация, така че имам и едната и другата гледна точка. Абсолютно подкрепям това, което кажа. Това не е
тема, която трябва да бъдем сочени с пръсти, край, че дадената медия вече излиза извън всякакви добри И това медийни в никакъв практики. случай не отнема ролята на медията да бъде коректив Точно и да посочва Точно така и да бъде неточностите. независима, обективна и да дава абсолютно информация, която да е в полза на бизнеса. Да, и точно това е и ролята на медиите, освен да осведомяват обществото, да осведомят и институциите. Вече дали институциите ще чуят и ще предприемат някакви действия, не сме ние хората, които го решаваме. Абсолютно Колкото и да ни категорично. се иска, може би Така е. понякога. Затова ролята на хората в компаниите, които са комуникаторите, както обичаме да казваме, хората връзки с обществеността, корпоративни комуникации, те са изключително важни и ключови в една компания, с които ето медии, комуникатори, държава. В смисъл, този диалог трябва да бъде наистина на една маса и на една страница да бъдем всички. Трудно се получава, но работим в това. Ами, подобни кръгли маси в България има със сигурност, но сякаш недостатъчно. Сякаш не толкова тези неправителствени организации, за които споменахме, не толкова експертите, колкото държавата отстъпва. И това дължи ли се отново на тази политическа нестабилност, за която говорим? Категорично заставам за това си мнение и в лично си качество и в това представлявайки Enterprise като медия. Другото, което е, когато се куват някакви законопроекти, независимо в какъв аспект, дали ще е по линия на диджитал, дали ще е по линия на проекти свързани с устойчиво развитие, да кажем, нали, тема, свързани с, ето, хванахме темата за електронна. В този диалог трябва да участват тези три страни. Когато има такива работни групи, много пъти сме слагали на маста тази тема, участват хората, които не са експертите, с цялото ми уважение. И смисъл, ти няма как в тази работна група да изковеш в кавички или да оформиш дадена законодателна промяна или регулаторна промяна или в какъвто и да е аспект, без на масата да са хората експертите от дадената област или от дадения бизнес или изключително и ние медиите, които пак биваме сочени с пръст, нали, че не представяме информацията, че не отразяваме всичко както трябва и така нататък. Нали. По дефолт заставам абсолютно за това, че трябва да има един тристранен диалог, тогава когато има конкретна тема, която е важна за цялото общество и за държава. Още един личен пример, който по мое наблюдение мога да дам и да застана зад това, което всъщност мисля и да го кажа. По отношение на еврозоната, ние не видяхме такава национална кампания. Виждаме в последните 5-6 месеца, което е... Даже и по-малко, което да си е кажем по-късно, честно, което е много късно, което е закъсняла кампания за едни хора, които за едно общество, което проучвания сочат, че финансовата му грамотност все още не е достатъчно висока. Излязоха проучвания по темата и тези проучвания най-малкото трябваше, защото те излизат последната една година, да светнат лампичката на нашите политици и хора, които представляват, са народни представители и представляват групи общества. Но вместо това, вместо да се провеждат такива включително тристранни срещи, както и ти спомена, се провежда едно събитие в зала 1 на НДК. Зала 1 на НДК събира 3000 души, за да могат те да чуят точно тези опорки, за които си говорихме, как България не е готова за еврозоната, как България всъщност ще фалира, ако влезе в еврозоната, как трябва да запазим лева, който отдавна всъщност е част от валутния борд и всъщност няма никаква независимост, ако трябва да сме по-конкретни. Но на това събитие тези хора успяха да съберат 3000 души, които означава, че щом тези 3000 души са там, можем да предположим и да заявим дори, че тези хора подкрепят въпросите. Вероятно, ти не отиваш някъде, където нямаш интерес, крайна сметка. Да. Това е една предпоставка и ти кажа, че повлиява и на сектора електронна търговия. Това имах предвид, тази политическа нестабилност и всъщност това в крайна сметка самите електронни търговци, те са тази бизнес среда, те трябва да пренастроят всъщност цялата си бизнес
и дигитална структура, която седи отзад, за това да може всъщност бизнесът да продължи да работи и да надгражда това, което е постигнал до момента. Така че ако щеш, дори и това е един негатив. А в крайна сметка обществото като общество почва да си слага и някакви приоритети. В крайна сметка от към това какво харчим, за какво го харчим и как го харчим. Ето, ще ти кажа, че всъщност едно от нещата, които излиза в проучванията, нарастващата роля на социалните мрежи и визуалното вдъхновение като двигатели на потреблението е нещо, което е повлияло. Масовото разпространение на мобилно пазаруване. Една тема, която хич не ми се иска да захващам, но всъщност едни, така да кажем, страници в социалните мрежи, които дори по никакъв начин, да кажем, нямат дори лендинг страница. Той не е дори магазин всъщност. И реално погледнато сега, когато влезе една регулаторна законодателна рамка, в която има проследяемост през куриерите и започнахме да се сърдим как някои хора им дойдоха данъци, тъй като сме свързани вече с една структура наречена НАП, всъщност се оказа, че имаше една нелоялна, недобра практика и в тази посока тези търговци, които влагат непрекъснато и надграждат своите платформи за онлайн пазаруване, се борят всъщност с един сив сектор, в който всъщност ти продаваш онлайн без да плащаш каквито и да било данъци, без да има някакви... Нямаш фирма дори открита. Абсолютно. Това е проблем, защото тези хора, които поне твърдят, че са срещу сивия сектор и има и такъв тип обществени групи, те едновременно са срещу сивия сектор, докато не са си открили фирма, извършват този незаконен вид търговия, за който ти споделяш. Ама това също е свързано с еврозоната. Това също е свързано с еврозоната, да. Категорично. Защото България е в сивия списък и за пране на пари, не случайно. И европейските ни партньори, ако хората си мислят, че си затварят очите и не го виждат, много грешат. В този контекст това включително ще бъде много полезно за българския сектор. Той да стане част от еврозоната, за да може да се наложат тези регулации, които са необходими, в които държавата отсъства, за да може и еврозоната да ни помогне. Категорично. Ние имаме 4,8, тук поглеждам, 4,8 милиона души, които ползват интернет. Това сочат данните. От които пазаруващите онлайн в България са 4,1 милиона. Спрямо 23-та са били 3,3. Ето за това говорим, това 7%, то е свивано, но което не е намалило оборотите. Но повлиява всичко това, което си говорим в момента, говорим и за икономически аспекти, които са изключително важни. Друго нещо важно, което трябва да кажа и подчертава, че вече имаме 5 типа потребители, всъщност, които пазаруват. Рационален, импулсивен, лоялен, функционален, минималист, както и да ти звучи, съзнателен за околната среда. Не е случайно държах това да го изчета, защото електронната търговия вече също говорим за устойчиво развитие и устойчива среда. Нещо, което за мен е изключително така положително като тенденция, което се очертава. Ами всякакви големи компании, които са стъпили на пазара, поне с които аз, било то като клиент, било то като съвместен партньор, се е случвало да работя, в момента използват точно този тип екологичен, включително и маркетинг. Точно така, в тази посока също го казвам. Защото маркетинга, точно в контекста на електронната търговия, когато е екологичен, той едновременно е здравословен, защото това е един маркетинг, с който не можеш да посочиш, че се прави само с идеята да има оборот, да се търгува, а и с кауза за природата. Точно така, по линия, примерно, както може да се досетите, не е изненада, обувки и дрехи са един сегмент, който най-много се пазарува, много се работи в тази посока. В смисъл, знаеш, и от към рециклиране, и от към това материалите, с които се изработват. Ние работим с много партньори, примерно Българска стопанска камера са много голям наш партньор, с който цялото ми уважение, това е една от организациите, които бих казала, че тя успява да има диалог между трите страни. Бизнес, организация, държавни структури. Вътре имат много подорганизации, които са им партньори, като примерно на рециклираща индустрия, неща, които са свързани много с зелени технологии. Ето те изключително много работят за това, за което си говорихме,
битови отпадъци, депозитна система, всичко в тази посока, за това да говорим за една устойчива политика, устойчиво общество. И понеже ги похвалихме, тъй като смятам, че има защо да бъдат хвалени тези търговци, нека да кажем и в самото проучване, пък и твои лични наблюдения, кои са критичните фактори, с какво можем с каква критика можем да се отнесем към някои онлайн търговци? Доверието е на първо място и удовлетвореност от покупката. Това показва проучването. Но ще ти кажа нещо, което и прозрачност на условията за доставка и връщане. Това е нещо, което за нас, потребителите, клиентите, пазаруващите, според мен като тенденция дори ще се увеличава като изискване, да го кажем. Много е важно какви са наистина условията на доставка и връщане, защото това е предпоставка изобщо да не продължиш пътя си на покупка. Реално. Споменахме това за финансовата грамотност и вече повишението с 17% доверие на хората, които не избират задължително само електронни магазини, които предлагат наложен платеж. Споменахме това да можеш, видеоревютите няколко пъти казахме, но това да можеш да направиш проверка за конкретния продукт, който би искал да закупиш, нещо, което е също осезаемо се вижда в проучването. Нещо, което също бях очертала така като важен аспект, извинявай само от подсказките, като ползваме толкова много жокери, въпреки че мисля, че минахме през по-голямата част от тях. Близо 50% от делът на потребителите и в двете издания на проучването посочват, че за тях няма значение дали пазаруват от по-голям онлайн търговец или от сайта на марката. Това е също нещо много интересно. А 40% общо декларират, че все по-често пазаруват онлайн за сметка на пазаруването в физически магазини. Това е съпоставка между двете. А има една много сериозна тенденция, че големите ритейлъри вече дадоха възможност да има и поръчка и онлайн. Или чрез партньор, или да кажем в козметика, бюти изобщо сегмента, вече имат и собствени електронни магазини. Което е също сериозна предпоставка, нали, за това да можеш, да кажем, има го като тенденция повишаваща се, Click and Collect, предполагам си запознат, с това и Omnichannel търговията. Нещо, което също всъщност като тенденция расте като проценти. Аз бих затворил темата, като споделя, че в тези сайтове хората няма за какво да се притесняват, защото всеки сайт има своите условия. Има своите условия, освен условията има отговорност, която поема съответният търговец. И когато тази отговорност бъде нарушена към клиента или купувача, този купувач може да потърси съответната отговорност. Така че много е важно и бих посъветвал и самите клиенти да четат тези условия и да знаят какво да направят. Категорично пак казахме прозрачност на условията за доставка и връщане. Изключително е важно общите условия. В един сайт трябва да гледаме чисто регулаторно и юридически. И нещо много важно, за съжаление, все още по-големия процент на пазаруващи от чуждестранни сайтове държи на скалата, но имаме и леко повишение вече на доверието за пазаруване на потребители и за български бранд, което също е така една добра тенденция. Страхотна тенденция. Тоест българските електронни магазини според мен следват европейските тенденции, регулации и всичко, което, за да могат да повишат доверието, да бива пазарувани от тези платформи. Много би ми било любопитно. Предполагам, ще продължите да провеждате подобни проучвания и след влизането на България в еврозоната. Тогава какви ще са резултатите? Искаме да проследиме как и AI. Тема, която леко загатнахме с тебе, да видим нещо, което ми зададоха ваши колеги в едно телевизионно предаване. Можем ли да проследим, например, питали ли сме с AI какво да пазаруваме, да кажем по Коледа за, да кажем, съпругата или съпруга, или да кажем за нашето дете. Все още това би било трудно, нали, да бъде измеримо, но как AI повлия специално на електронна търговия, мисля, че в следващото издание, третото, до година, когато представяме, мисля, че ще имаме статистика и в тази посока като данни. Леко повдигнахме завесата. Точно така. Какво е усещането за теб в лично качество? Ми се иска да поговорим и да завършим всъщност. Какво е усещането да ръководиш такава дългосрочна трибуна като Enterprise, защото Enterprise с годините сигурно се е превърнала и в трибуна, в мисия, в толкова динамична среда, за която самата ти спомена нееднократно в разговора ни?
Аз ще кажа нещо, което казвам ежедневно на колегите си и ще се усмихна. Enterprise е моя живот. В смисъл, това не е, да кажем, бизнес среда или ангажимент, който аз приемам като ам, в различна посока от това, което е при колегите. Не само защото съм издателя и имам, между другото, до себе си вече и бизнес партньор, Любо Атанасов, гледайки го. Любо, благодаря ти, че се присъедини като мой партньор в Enterprise. За мен е, ти го каза, не само моя живот, не само мисия и някаква цел, а среда, в която аз през годините срещнах изключително ценни бизнес партньори, но и много приятели. Научих много, извървявайки житейския си професионален път, и приемам, че Enterprise е единствената българска медия, която следва ни различни ценности, има едно различно ДНК. Това го казвам ежедневно на колегите си. И докато ние не бягаме от тези ценности, от това ДНК, ние ще продължаваме да бъдем една различна българска медия, даваща не просто различната гледна точка на бизнеса, а даваща на бизнеса възможност за бизнес партньорства и за изграждане на една бизнес среда. В различни посоки, разбира се. И последен въпрос. Кои качества и нагласи са важни за днешните професионалисти в медийната, технологичната, комуникационната сфера? И допълвам с това, че бих те помолил за едно послание, включително и към младите хора, което да ги мотивира да се занимават с тези сфери. Защото имаме такава аудитория. На първата част от въпроса ти, преди всичко, нашите медийни среди са изключително динамични. Няколко пъти го казахме. И ако ние не сме в крак с това, което ни застига като тенденции и иновации, не само няма да бъдем конкурентни, но според мен и нашите читатели, така както и потребителите, всъщност говорейки си за промяната на поведението на потребителя, промяната в поведението на нашите читатели е нещо, което трябва да бъде прерогатив. Просто трябва да бъдем непрекъснато влизащи в техните обувки и в техните очаквания, за да поднасяме наистина това, което им е полезно. Така че ние работим единствено в тази посока. Това е много трудно, това е много предизвикателно. Нямаме панацея, нека така да го кажа. Просто се осланяме непрекъснато на обратната връзка от бизнес. Било то на дадено събитие или обучение, било то като наши читатели. Изключително много държим на обратната връзка и в комуникацията и в социалните ни мрежи с хората. Това е нещо, което бих казала, че хората трябва да обръщат внимание, работещи в тези среди, защото някой път това, че скриваме или изкриваме някои коментари, го изтриваме директно или неглижираме всъщност дали ще е в LinkedIn като социална мрежа, в Facebook, в Instagram, нещо, което забравих, знам, че колегите се усмихнат. Горди сме с това, че от началото на тази година развиваме все повече, ние имахме съществуващ, но развиваме все повече и нашия профил в Instagram, с което използвам трибуната да благодаря тук и на моите колеги, които се грижат в тази му част. Нещо, което и ние отлагаме във времето, е платформата подкаст, с която да поднасяме също съдържание, но смятам, че тук не сме намерили правилните партньори, с които да комбинираме. Надявам се един ден да можем и с вас нещо да направим в тази посока. Отворени сме за колаборация. Абсолютно. Така, ето, хвърлям ръкавиците. Разбира се, приема се. Като послание, това, което бих казала, преди всичко не забравяйте, че сме хора. И преди всичко не забравяйте, че медията си е медия, но зад медията седят хора. И всъщност, благодарение на хората, една медия бива успешна и една компания бива успешна. Влагайте се повече в човешкия фактор, влагайте се повече в това да бъдете едно малко общество, което дава навън, а не само очаква да взима. Много ти благодаря за този разговор, беше вдъхновяващ. Успех пожелавам в предстоящите събития и в развитието на Enterprise и на целия екип. А нашата аудитория може да продължи да следи актуалните тенденции в устойчивата сфера на сайта на Invest in България, както и да продължава да следи подкаста в YouTube или Spotify.